Преди 2000 години българите тръгнали от изток. От далечни земи отвъд 4 морета, планини, пустини и степи. Какво ги е накарало да прекусят половината свят, за да се установят на Балканите? Откъде идва стремежът им навсякъде, където спрат, да създават държава и да я наричат България? Защо други народи доброволно са приемали българите да ги управляват? Не можах да получа отговорите в днешна България. Затова поех на дълъг път. 30 000 километра в търсене на прародината и на истината за миналото на българите. Сега напускам България и първото, което ще се опитам да открия, е къде е погребан хан Аспарух и къде е съкровището на великия хан. Това е Онгъла. Поне така смятат повечето български историци. Според тях, на това място хан Аспарух е построил първия си стан на юг от река Дунав. Тук през 680 година българите разгромили армията на Източната Римска империя. След тази битка на картата на Европа върху земите между Стара планина и Дунав завинаги ще пише България. Този район, в който се е родила днешна България, сега се намира на територията на Румъния. Пътят до тук беше интересен. Точно както хан Аспарух преди 1326 години трябваше да прекусят Дунав. Но за разлика от прабългарите на времето, вместо на коне и салове се качихме на румънски ферибот. Корабът акостира до село, което се нарича Смардан. Когато попитах местните защо селото им носи българско име, ми разказаха, че по време на руско-турската освободителна война техните деди се сражавали на страната на руснаците. И през 1877 година, докато българските опълченци, водени от генерал Столетов, бранили стелата си прохода Шипка, дедите на румънците освобождавали Видин и Лом. Боевете с турците били тежки и повечето мъже от това село загинали край видинското село Смардан. Мъката на селото, останало без мъже, била огромна. Затова селото един ден се събрало и решило: от този ден нататък ще забравим старото име и в памет на героите от нашето село ще се казва Смардан. Както мястото, където са загинали мъжете ни. Сега за тези героични дни напомнят два паметника. Единият в българското, а другият в румънското село Смардан. Следващото село също носеше българско име – Гарван. Добре дошли в Гарван, пише на табелката. На румънски дума Гарван няма, а птицата Гарван се нарича чуара. Къщите и битът на много от местните хора все още напомнят средновековието. Движехме се по ръба на дунавските плата, което ми напомни, че имаме точно описание на местността Онгъла, където се е установил хан Аспарух. Какво се е случило след раздялата на синовете на хан Кубрат, разказва византийският хронист Теофан Изповедник. Най-сетне третият от тях, наречен Аспарух, като преминал Днепър и Днестър, по-северни от Дунав реки, и като завзел Оглус, заселил се между него и онези реки, понеже забелязал, че мястото е защитено и мъчно превземаемо от всяка страна, бидейки отпред блатисто,
а от другите страни оградено като венец от реките. То давало голяма сигурност спрямо неприятели за отслабения от раздялата народ. Повечето наши учени смятат, че най-вероятно Онгъла е бил районът на юг от град Исакча в Румъния, а центърът на лагера на хан Аспарух е бил там, където сега се намира село Николицел. Те твърдят, че този стан на прабългарите е бил по-голям дори от столицата Плиска в разцвета й. Плиска е нещо феноменално като площ, в смисъл, че нейната укрепена територия възлиза на 23 квадратни километра. Няма друго подобно по обхват укрепено място в ранното средновековие в Европа. Ако не изключим големия земен лагер при Николицел в Северна Добруджа, за който се приема почти така с много голяма вероятност, че е било мястото, където първоначално се е настанил Аспарух или знаменитият Онгъл. Щом стигнахме до селото, започнахме да разпитваме има ли останки от крепост в района. Там показва и казва, че... Да стигнем до центъра и по асфалта има музей. Може друг някой да пита. Повечето местни хора ни препращаха или към древна базилика в центъра на Николицел, или към голям манастир наблизо. Отидохме до базиликата. Оказа се римска църква, унищожена през 6 век. Продължихме да разпитваме, а българка от Брила ни превеждаше. Пак за църква говорят, че е паметник, исторически паметник, но ние не търсим църкви. Той от кой век? Аспарух, чува ли се името хан Аспарух? Аспарух, а цяло време царul Аспарух. Хората не знаеха в района да има останки от крепост и не бяха чували за хан Аспарух. Започнах да ги разпитвам дали поне намират стари оръжия, върхове от стрели, копия или мечове. Не може да няма останали оръжия, ако тук е била голямата битка между хан Аспарух и император Константин. Те като се обработват нивите, намират ли върхове от стрели, копия? Dar așa, dumneavoastră, că sunteți persoane mai în vârstă, când se lucrează câmpul, când se sapă, s-a întâmplat să spună cineva că a găsit ceva? N-am auzit de ce să vă spui niciun. A fost la Sfânta Biserică, de ce să mint? De ce să mint? Не иска да лъжи. Ce nu știu, nu știu. Защото не знае. Da. Не знае, не знае. Nu știu, nu știu ce. Din 62 sunt aici, că nu sunt de aici din loc. Din Nicolицelu, sunt recăsătorită aici, da, sunt din 62 și sunt destui ani. Това, че няма останки от оръжие, ме разочарова. Ако крепостните стени са били дървени, е нормално след повече от 1300 години да са изчезнали. Но ако тук един срещу друг са се биели над 100 000 войници, не може след битката всички оръжия да са били събрани. Отидохме и до манастира. Наричаше се Кокош. Така румънците казват на мъжката кокошка. Не петел, а кокош. Монасите в манастира не говореха, но и никой не ни спря да снимаме. Ратаите в Светата обител бяха по-общителни. Когато ги питах има ли в района Четате, малка крепост на румънски, ми отговаряха на универсален балкански език. Четата Йок. Манастир е Калугери. В старата част на манастира стоеше повредена плоча, на която на старобългарски се разказваше за построяването му, но нищо от времето на хан Аспарух. Тръгнах си разочарован и убеден, че учените трябва още да поработят, за да докажат, че именно тук е бил Онгъла, а не край езерата от другата страна на Дунав, на територията на Украйна. И моят път води към Украйна, но първо трябва да отида до републиката на гагаузите. Някои от гагаузите твърдят, че са последните оцелели потомци на племето на хан Аспарух. Гагаузия е автономен район в най-бедната държава в Европа – Молдова. Републиката е притисната между Румъния и Украйна. Друга област, която със силата на оръжието се отцепи от Молдова, е Приднестровската република.
Приднестровието се управлява от бивши офицери от КГБ и взривовете там още продължават. А гагаузите получиха автономията си мирно. Техните лидери отишли при президента на Молдова и му казали: така и така ще се отделим, но нека да го направим мирно, за да няма още една гражданска война, като в Приднестровието. И в името на мира получили автономията. Сега единственият град на Гагаузия, Кумрат, е столица. А сградата на бившето кметство е президентство. На покрива му се веят две знамена – на Молдова и на Гагаузия. А на площада бди Ленин. Гагаузите в Молдова са около 200 000 души. Те говорят на тюркски език, но всичките са православни християни. Някои от селата са наполовина български, като Кирово, което преди се е казвало Башкьой, Жеравна. Най-голямото им село е Конгас, 14 000 души. Много хора тук все още използват кравешката тор за отопление през зимата. Казаха ми, че въглищата, които сами си правят от кравешка тор, всъщност много топлят и единственият им проблем е, че пушекът от тях много мирише. Но мен не ме интересуваше този средновековен начин за отопление, а националният гагаузски историко-етнографски музей, който се намира в селото. Част от гагаузите твърдят, че са потомци на племето на хан Аспарух. И исках да разбера доколко имат основание. Как себя чувствуешь? Нормально. Отлично. Вы откуда, из Болгарии? Болгария, да. Спасибо. Музеят им се оказа беден. В историческата зала са подредени основно ксерокопия и снимки на тюркски руни от Сибир и на прабългарски експонати от България. Има и малко парчета от грънци и символична карта на пътя на прабългарите от Централна Азия до днешна България, както и снимки на печати на български царе. На една от витрините пише, че има 19 хипотези за произхода на гагаузите, но основните са две – че са тюркски народ или че са потурчени славяни, в скоби българи. В днешна Гагаузия гагаузите са дошли от районите на Бълчик, Варна и Каварна преди около 220 години. Имало е 3 причини да избягат от поробените български земи. Първо, че не искали да се подчиняват на турците и да служат в турската армия. Второ, че по това време турците искали да помохамеданчат българите. Но най-сериозната причина била третата. След руско-турската война от 1791 година, руснаците изгонили от тези земи татарското племе на ногайците. Гагаузите разбрали, че богатата и плодородна буджакска земя пустее и че дори къщите стоят празни. Тогава решили да се преселят. Интересно ми беше да разбера кога гагаузите са приели християнството. Но помолих директорката на музея да продължи на руски, защото не разбирам гагаузски. Първата група гагаузи, които приели християнството, били тези, които след идването на хан Аспарух останали да живеят на границите с руските княжества. Те приели християнството през 9 век. Следващата вълна на покръстването била през 13 век. През 1261 година гагаузско племе тръгнало от областта Кония в днешна Турция. Дошло в България и създало своя държава със столица Каварна. Тогава тя се наричала Карбон, по името на града, и държавата била наречена Карбона. После била преименувана на Кейкавузската държава, а последното й име било Добруджанската държава. От тогава районът, в който живеели гагаузите, се нарича Добруджа. Произходът на гагаузите се оказа още по-неясен и от този на българите. Към днешна дата за произхода на гагаузите можем да говорим само в хипотези. Към момента има 23 хипотези за произхода ни. 6 от тях се свеждат до това, че гагаузите са потурчени българи. Според останалите 17, произходът ни е тюркски. Те се разминават по това от кои тюрки именно. Дали узи, огузи, кумани или татари. Но руският учен Лев Николаевич Гумилев казва, че в
миналото на номадските народи, не може да има само един прародител. Както всеки човек има двама родители и поне 4 прародители плюс бабите и дядовците, така при номадите не може да има само един произход. Според него във вените на гагаузите тече и куманска, и огузска, и татарска кръв. И къпчакска кръв. Сънародниците ми от гагаузските села край Варна сигурно няма да приемат подобна хипотеза. Реших повече да не се занимавам с произхода им, а да се върна към историята на българите. За последно направих само още една обиколка през селото, когато чух българска народна музика. Оказа се, че момчето с акордеона се казва Иван Статев и се е учил да свири в консерваторията в Пловдив. Сега преподава музика и има група, с която свири по празниците. Когато завършил консерваторията, родителите му го накарали да се върне в Гагаузия и да се ожени за местна мома, която му родила син. Все още му е мъчно за студентските години в България, затова си купил сателитна чиния. На телевизора му вървеше BTV. Едва ли Иван Лечев тогава е знаел, че след месеци ще напише музиката за филмите за българите. И вече свири настроените на своето задоволство, вижте. Победата той искаше още. Оставих другия Иван, Статев, да свири на сина си и продължих към Кишинев. Предстоеше ми изпит по история. Столицата на Молдова, Кишинев. Попаднахме точно в деня, в който около 100 български младежи щяха да държат тест по история на България. 50 от тях щяха да имат шанс да учат в различни висши училища в България. Тези деца са родени и израснали в Молдова и Бесарабия. Най-съкровената им мечта е да видят с очите си България. За разлика от мен, те имат отговор на въпроса коя е прародината им. Казаха ми, нашата прародина е България, а сегашната ни родина е Молдова. Тук през последните 200 години са се преселили цели села от България и ние сме потомци на тези българи, споделяха децата. Дедите им избягали от турското робство и се заселили в опустелите земи в Молдова, Бесарабия, Южна Украйна и Крим. За това, че са обработвали пустеещи земи, тукашните българи били освободени от данъци първо от руския император, а после от молдовските князе. Лицеят, в който се провежда изпитът и който много от тези деца са завършили, носи името на Васил Левски. Семействата им помагат на училището с каквото могат и благодарение на това лицеят оцелява. Много от хората, които отделят от скромните си доходи, за да има в Кишинев българско училище, сега стояха в двора. Малко изнервени, защото на техните деца, внуци или племенници им предстоеше писмен изпит по история. От резултатите, които ще изкарат на изпита, зависеше дали ще се изпълни мечтата им да отидат в България. Слушах с удоволствие тези хора, които говореха на език, сякаш изваден от повест на Иван Вазов. Разговорът започна от това, че макар да са българи, им е много трудно да получат български паспорт. На началото на тест 2006 година, ако не се лъжа, цифрата беше от 30 до 35 хиляди желаещи от Молдова да получат българско гражданство. Нищо лошо в това. Ма никога. Кой говори за лошо? Аз казвам за количество. Да. Говоря за количество и сега. Става думата за какво? Че тези юнаци на място да тръгнат, да ходят в Португалия, Испания, Италия, де да е било, що не е ли по-рационално едно младо момче, която
като вишли, ай тук да вземем, там расте, защото е земя. А то е най-силното, защото се е пробило под асфалта. Това е силно. Това ще е по-силно от това. Защото ние сме и едни от същите хора, само че живущи от друга страна на Дунав, да кажем. Аз в България зададох въпрос, защо на нас трябва да очакваме 4 години, 5 за граждан. Нищо не трябва да чакаме. Защо на турците дават след половина година? Те ми отвърна. Турците са наши граждани. Ама никой не. Ама никой не ми отвърна. Казва, ви си бесарабски българи. Не съм бесарабски българин. Аз съм българин от Бесарабия. Ами 170 и отгоре години сме тук нашите. Не сме забравили езика, не сме забравили обичаите, обредите, песните. Ние сме повече българи, че ние сме по-много българи. Ама на митницата в Дуранкол 230 години държим своя език и всичко. Българите са в България, деца отвън България, всички са предатели. 11 години не стъпах в България само заради това. И друго още. И сега ходих пак ходих при сина си и също ми казват руснак. Не съм руснак, бе. Аз прадядо ми и дядо ми са и баща ми българин. И там има хора, които не е толкова. Отивам там на една врата да се нареждам с документи, така да проследявам нещата и гледам как се получава нещо, вместо да се получи нещо нормално, нещо като спойка между българите и навсякъде, то се получава като конфликт. Ние взимаме да се караме. Ние викат, от тези руснаци не може човек да се уреди македонци. Ние викаме, пък ние обратно, им казвам. От вас човек пък не може да се уреди. Преди 10 години ни един македонец считали за унизително да му каже, че е българ. Пак ние тук цял живот сме стваряли само това. И цял живот сме мечтали да стигнем по някакъв начин до България. Обаче там сме чужденци. Аз съм чужденец. Ами нищо, ще го приглътнем. Аз нищо няма да ходя. Следващото им вълнение бе за образованието на децата. Трябва ли младите българчета от Молдова да учат в Българския университет в град Тараклия? Или е най-добре да учат в България? Но децата, българите, жадни за знание, каквито знания и в среда учеща в България и пътя, който ще го следват по-нататък, и абсолютно друго от това, което ще стане в Тараклийския университет. Аз ще ви задам един въпрос. Добре. Вашето дете, след като завърши Тараклийския университет, къде ще работи? Не всеки може да отиде да учи в България. Аз имам студент, син в България и знам колко струва да го учиш в България. Едно да го учиш в Тараклийски район, да отидеш през пътя да минеш с чанта и да го нахраниш, друго да мъкнеш чанти до България. Значи за всеки си има, нали... Това е лошо, защото трябва да мъкнем чанти. Ами трябва да мъкнем. Разбира се, трябва да ги издържаме и децата. Един момент. Ние знаем, че трябва да се издържат. Аз ние говорим тук е малко по-широко. Да, при нас е малко е по-далеч. Ние не малко чанти сме оставили в една държава. Ние сме оставили там земи, сме оставили всичко. И затова ние мислим, че българската държава трябва да ни окаже съдействие на децата, които искат да следват и които искат да работят, да продължат да работят за тази държава. За тези работи трябва да се намерят средства. Няма бедна държава, има беден народ. Това трябва да го помниш много добре. Няма бедни държави в света, има бедни народи. Българският университет, за който споменаха в разговора, се намира в молдовския град Тараклия. 90% от населението на града са българи. Но градът обезлюдява. По време на социализма, когато Молдова е била част от Съветския съюз, решението да бъде построен Тараклия е било взето в Москва и построили големи жилищни комплекси. Чак когато блоковете били готови, осъзнали, че тук няма питейна вода. Вода има много, където и да копнеш бликва, но е солена. С нея може да се забърка бетон, но за пиене и поливане не става. Местните хора дори се шегуват, че тукашният затвор е най-сигурният в страната, защото ако се опиташ да прокопаеш тунел, затъваш в солена вода. Но шегите не решават проблема им с водата. А цял живот на водоноска трудно се живее. Няма и работа. Затова местните българи бягат в столицата или в чужбина. Сега голяма част от хората, които се разхождат по улиците на Кишинев, са българи, но много от тях вече не го признават. От български произход е и премиерът на Молдова Василе Тарлев, си споделят хората, както и молдовските князе Стефан Челмаре и Никола Богориди. Българите в Молдова особено уважаваха Никола Богориди, защото по тяхна молба той е отменил монопола върху ракията.
Издал е указа за създаването на българската гимназия в Белград, а през 1859 година е положил основният камък на българската църква в Цариград. Земите на днешна Молдова са присъединени към българската държава още от хан Аспарух и векове наред са били част от България. Местните българи никога не са преставали да обичат старата си родина. Затова, когато през 1877 година Руската империя тръгва на война с Турция, за да освободи България, тук се събират хиляди опълченци. Българи доброволци от поробената ни родина и от различни краища на Руската империя. Точно на това място, на 12 април 1877 година, руските войски и българските опълченци се строяват на прощален парад и от тук тръгват да освобождават България. Много от тях не се завърнали. Костите им и днес лежат в братските могили на Шипка, в Плевен, Стара Загора и на много други места в България. За покой на душите на загиналите, техните потомци построили църква. Близо до църквата поставили обелиск. Този обелиск местните българи наричат нашата Шипка. Тук се прекланят на празници. А когато завършват училище, абитуриентите в последния си учебен ден задължително идват да поднесат цветя на това място. Когато българите в Кишинев се женят, след подписването, всяко младо семейство също идва да се снима пред паметника на предците ни. Друго място, където често се струпват българи, е сградата на посолството ни в Кишинев. Тук се чака за визи и документи. Пътят ни продължи през хълмистите полета на Молдова. Много места в тази бедна държава изглеждат като райска градина, благодарение и на труда на тукашните българи. Предстоеше ни обаче да минем през район, в който едни българи доскоро са стреляли срещу други българи. Непризнатата република на Приднестровието. Приднестровието е отцепилият се от Молдова район на границата с Украйна. Тук, около река Днестър, са съсредоточени повечето заводи на Молдова, построени по времето, когато републиката е била част от Съветския съюз. С малката си армия Молдова не е в състояние да си върне територията и заводите, защото в непризнатата република има мощни руски военни бази. Приднестровието живее от контрабанда и незаконен трафик на оръжие. Много терористични групи от Африка до Босна и Афганистан се снабдяват с оръжие по тези канали. Интерпол засече и трафик на ядрени материали от Приднестровието през Румъния и Босна към Осама Бин Ладен. За разлика от контрабандните стоки, които спокойно минаваха през Приднестровието, за нас не беше лесно да пресечем републиката. Границата бе барикадирана с армейски машини и като видяха, че сме телевизия, военните отказаха да ни пуснат да продължим към Украйна. Отношението им се промени чак когато им показах разрешителните ни да снимаме, издадени от външните министерства на Русия и Украйна, единствените две държави, които полуофициално признават републиката. Европейският съюз и ООН отказват да признаят местните референдуми за независимост, защото смятат, че ако приднестровци успеят да узаконят държавата си, примерът им ще доведе до вълна от въоръжени опити за отделянето на различни райони на Украйна, Русия и Кавказските републики. Военните започнаха да говорят по телефоните. След около 2 часа ме извикаха. Казаха ми, че след като имам толкова разрешителни, мога да премина през Приднестровието, но ми дават 1 час, за да пресека републиката. На граничния пункт от другата страна на държавата вече били предупредени и ни чакали. Попитах ги физически възможно ли е да се пресече републиката за 1 час. Казаха ми, че може и да е възможно. А какво ще стане, ако закъснеем? Отговориха ми, че ако се забавим с повече от 20 минути, ще имаме сериозни проблеми. Трябваше да платим малка такса, за да преминем. За парите, които им дадох, ми издадоха бележка с печати на Приднестровието. На тях стоеше герб като този на Съветския съюз, с сърп, чук и петулъчка. На монетите, които сече републиката, стои същият герб.
Знамето на Приднестровието пък е поставено на номерата на колите им. Беше ред на оператора да шофира и му се наложи да кара с над 140, за да стигнем на време до следващата граница. Пресичайки непризнатата държава, се ориентирахме само по сателитната навигация. Между селата, чак до столицата Тираспол, нямаше указателни табели. В града имаше една. Видях по GPS-а, че се отклоняваме, но беше трудно да разберем от местните хора на къде е пътя, защото щом колата спреше, в момента, в който започвах да отварям прозореца, хората оплашено се дърпаха настрани. Знаех, че много от тези хора са етнически българи. Времето течеше. Видях, че закъсняваме и помолих милиционер за съдействие. Една патрулка ни пое и ни закара чак до граничния пункт, на който вече ни чакаха. Успяхме да пристигнем 5 минути преди да ни изтече времето. Бързо ни завериха документите и ни пуснаха да преминем границата с Украйна. Явно граничарите не искаха да се мотаем повече в републиката им. 2 дни по-късно видях по руската телевизия, че на мястото, през което бяхме минали, е взривена маршрутка с 18 души. След това бомба избухна в тролейбус в столицата Тираспол. 2 души бяха убити, а 10 ранени. Сред пострадалите имаше 6-годишно момиче и бебе в пелени. Разбрах защо местните не искаха чужденци в държавата си. Аз също нямах интерес към тяхната република и продължих да търся съкровището на хан Аспарух. Дори на преклонна възраст, той лично повежда българската армия в последната си битка. И загива. Спасявайки за пореден път България. Къде се е състояла тази битка? Ако намеря мястото, вероятно ще мога да открия и гроба на великия хан. Има само едно сведение за последните дни на хан Аспарух. Той е от българския покривен летопис от 11 век. Там пише: и тогава след него се намери друг цар в българската земя. Детище носено в кошница 3 години, на което се даде име Испор цар, който прие българското царство. И този цар създаде велики градове, на Дунав Дръстър град, създаде и велик Презит от Дунав до морето. Той създаде и Плюска град. И този цар погуби голямо множество измаелтяни. И този цар насели цялата Карвунска земя. И бяха прочие преди това етиопи. И роди Испор едно отроче и го нарече Изот. Цар Испор царува в българската земя 172 години и след това го погубиха измаелтяните на Дунава. И след погубването на Испора царя нарекоха куманите българи. Този текст е от преди 1000 години. Такава е народната легенда за хан Аспарух от онова време. Вероятно това е приказката за великия хан, която преди 1000 години българските майки са разказвали на децата си. Ако се доверим на легендата, трябва да приемем, че последните дни на хан Аспарух са завършили далеч от столицата в битка с хазарите. Историците казват, че това се е случило през 700-та или 701 година. Това е 20 години след като през 681 България и Византия подписват мирен договор и Константинопол започва да изплаща ежегоден данък на българите. През тези 20 години Аспарух разширява държавата и присъединява все повече народи към България. Много славяни, но също и готи, и гърци, и романизирани траки. Това, което историците често пропускат да кажат, е, че когато през 680 година хан Аспарух побеждава Византия в земите на днешна Македония, се създава още една българска държава, начело на която е хан Кубер. Тя просъществува 130 години и чак през 809 година се обединява с голямата България по времето на хан Крум. Прабългарският хан Кубер създал малката България в македонските земи. Вероятно е 4-тият син на хан Кубрат и по-малък брат на хан Аспарух. Но може да не е управлявал сам. Защото в един от прабългарските надписи на Мадърския конник, синът на Аспарух, хан Тервел, пише: на носоотрязания император
не повярваха моите чичовци от Солун и се отидоха в Кисиниите, т.е. върнали се в днешна Македония. Интересното е, че хан Тервел не пише за един свой чичо, а за чичовци, братя на Аспарух. Така че вероятно и петият син на хан Кубрат е управлявал заедно с брат си Кубер в Македония. Но това се е случвало на единия край на тогавашна България, а аз сега пътувах към другия й край, към река Днепър. В днешна Украйна има стотици прабългарски селища, но мен ме интересуваше едно конкретно място, където е намерено съкровище. Имаше възможност то да е свързано с хан Аспарух. През 30-те години на миналия век, във времето на Сталин, Съветския съюз започнал най-мащабното строителство на заводи в света. Едно от най-големите предизвикателства било да се прегради река Днепър и да се построи металургичният колос Днепрогрес. Преди да започнат да взривяват брега и да пускат багерите обаче, изпратили група археолози да проучат около 50 кургана в района на украинското село Вознесенка. Експедицията била водена от археолога Гринченко. Той открил остатъци от обгорели кости на коне и хора. Но в средата на разрушена каменна постройка направил най-голямото си откритие. Погребална яма, в която имало съкровище. 1500 златни вещи, а също и сребро и много оръжие. Гринченко старателно описвал намереното. Но вероятно на комунистическата партия не й харесвало това, което е констатирал археологът, защото вместо да публикуват откритието му, заточили Гринченко в Сибир, а съкровището разпръснали. Златото в Харков, железните вещи в Днепропетровск, а част от среброто в Запорожие. Археологът Гринченко отдавна не е жив, но записките му са запазени. Много от вещите, извадени от него, съвпадали с тези от прабългарското съкровище, намерено до друго украинско село – Малая Перещепина. Лъвовете, например, били напълно еднакви. Имало много апликации от български бойни колани. Във времената на прабългарите тези апликации изпълнявали ролята на пагони и показвали какъв ранг и какъв военен чин има притежателят им. Токите и апликациите били украсени в типичния за българите стил с зърнест филигран. Цялата могила била пълна с прабългарски прави саби. По оценка на археолозите, находките са от края на 7, началото на 8 век, точно от времето на хан Аспарух. Според Гринченко това било колективно погребение на военачалник и поне 30 висши военни или аристократи. Предположението било, че всички са загинали в битка. Конницата на врага нападнала отряда на хана от засада. Владетелят извадил сабята си и започнал да ги сече. Най-приближените му, боилите и личната охрана заставали между налитащата орда и владетеля. Благородниците падали един по един. Всеки се опитвал да спаси хана. Другите отреди видели какво става и в галоп препуснали към мястото на засадата. Но вече било късно. Владетелят повалил много врагове, но бил тежко ранен и не доживял до утрото. Покрусена, войската отдала последна почит на своя хан и на загиналите войни. Телата им били изгорени, а след това погребани на тайно място с богати дарове. Тези дарове бе открил археологът Гринченко през 1930 година. Но мен сега ме интересуваше само един предмет – най-ценният. Той се е намирал в музея на старата столица на Украйна – Харков. По време на Втората световна война сградата била взривена при бомбардировка. С риск за живота си, уредничката на музея влязла в развалините, за да го намери и го извадила от пепелта. Предметът е от сребро, но за нея той бил много по-ценен от всичките 1500 златни украшения, с които бил заровен. През 1983 година е трябвало със сила да го изтръгнат от ръцете й, за да го предадат на музея в Запорожие. Сега се пази тук, в подземията на този музей. Не бях сигурен дали въобще ще ми го покажат, дори през витрина.
Те просто го извадиха от един сейф и ми го дадоха в ръцете. Възможно ли е това да е орелът на хан Аспарух? Възможно ли е тази сребърна птица да е връстница на българската държава? Нима държах в ръцете си орела, който преди това е бил в ръцете на хан Аспарух? На пръв поглед типичен римски или византийски легионерски орел. Той е бил талисманът и символът на легиона и е бил носен пред войниците в битка. Най-вероятно е стоял на върха на пика, а под него е имало табела с името на легиона. Малко над килограм чисто сребро. Дължина 21 см, височина 13,2. Орелът се бори с змия, вероятно като символ на борбата на духовното с материалното. На опашката има надпис, който не се чете, защото е силно обгорял. На гърба има 12 пъпки, чиято символика не е ясна на специалистите. На пръв поглед, просто много ценен античен предмет. Но има 3 неща, които го правят безценен за нас. Първо, че е намерен като част от прабългарско съкровище. Второ, на крилото на орела има щемпел с трилистник. Много историци смятат, че това е династическият знак на владетелския род Дуло, от който са първите ни ханове. Същият го има и на някои от предметите от съкровището на хан Кубрат. И трето, на гърдите на орела има монограм. Археологът Гринченко, който го е намерил, го е разчел като Петрос, защото е чел както днес четем, отляво надясно. Но ако четеш от дясно наляво, както са писани много от прабългарските рунически надписи, името, което се разчита е Еспор. Аспарух. Монограмът Еспор много напомня за монограмите на пръстените на хан Кубрат, бащата на Аспарух. С думи е трудно да се опише какво е усещането да държиш този сребърен орел в ръцете си. Историците, които са го изследвали, свързват този сребърен орел с битката през 680 година между хан Аспарух и византийската армия. Те смятат, че този знак, този символ е бил пленен от българите при войната с Византия и че тази сребърна птица е на годините на България. Днес ние сме свикнали да наричаме първия български хан на юг от Дунав Аспарух, но това не е истинското име на великия хан. Така го наричат гърците. Арменците го изписват Аспархрук, а в българските средновековни летописи той е назован Испор, Есперих, Есперерих или Исперих. Името му най-вероятно е от ирански произход и означава бял конник. Сега село Вознесенка, където е намерено съкровището, е квартал на град Запорожие. Намирало се е в района на тази улица. А мястото на погребението е близо до телевизионната кула на града. Местните българи се опитвали да сложат на мястото паметник на хан Аспарух, но властите го преместили в двора на музея. Дали вече знаем къде е загинал хан Аспарух? Това ли е мястото, където е погребан с най-преданите си войни, които, охранявайки го, са паднали в боя заедно със своя хан? Ако това наистина е орелът на хан Аспарух, най-вероятно пленен при победата му над византийците през 680 година, това ще бъде най-святата ни реликва заедно с Мадърския конник. От тук нататък думата имат българските учени. Ако те успеят да проучат орела и цялото съкровище, пръснато из украинските музеи, ще имаме още едно свято място за българите. А моят път продължи към следващото свято място. Към първата столица на България и към най-голямото съкровище от времето на великото преселение на народите. Над 70 килограма злато, сребро и скъпоценни камъни, погребани заедно с българския хан.
Това е историята на едно пътуване от 30 000 километра в търсене на прародината на българите. Още с напускането на България стигнахме до мястото, което според историците е Онгъла. Районът на битката от 680 година, след която земите между Дунав и Балкана завинаги стават част от България. Открихме мястото, където вероятно е загинал хан Аспарух. Държах в ръцете си орела, който преди това навярно е бил в ръцете на самия хан. Прекосихме автономията на гагаузите. Те още се питат дали са потомци на българите или на тюркски племена. Има толкова много въпроси, на които и ние търсим отговорите. Вярно ли е, че древните българи са били огромен народ? Милиони. В какви богове са вярвали? Къде са били крепостите им? Живеят ли и днес около тях потомци на българите? Сега вървим по следите на най-голямото съкровище от ранното средновековие, вероятно хазната на българските ханове. Историята на откриването на най-голямото съкровище от времето на ранното средновековие звучи толкова абсурдно, че реших да я проверя на място. Тя е като детска приказка. През лятото на 1912 две краварчета на по 8-9 години пасли крави край блато до украинското село Малая Перещепина. Започнали да се гонят и да скачат под дюните. Скочило едното момче, казвало се Карпо Маджар, и кракът му хлътнал в пясък. Карпо дърпал, не могъл да го извади и извикал приятеля си Фьодор. Двамата дръпнали и извадили крака заедно с огромна златна амфора, в която се бил заклещил. Децата разровили пясъка и видели още много лъскави предмети, но не разбрали, че това, което вадят от ямата, е злато, а стъкълцата са смарагди и изумруди. Поиграли си с лъскавите неща, после ги зарязали и продължили да си пасат кравите. Вечерта обаче, на връщане към селото, вързали голямата амфора за една от кравите и животното е довлякло до дома на Карпо. Баща му излязъл, видял лъскавия съд, замислил се и без да ги пита, спукал от бой двете краварчета. Защо ни интересуваше това съкровище? Защото на 3 от златните пръстени има монограми. Немски професор бе първият, който ги разчете, а след това и българските и руските учени потвърдиха, че точно това пише на пръстените. На Кубрат пише на единия. На Патриций Кубрат пише на другия пръстен. Бат Органа Патриций на третия. Така учените разбрали, че това е съкровището на създателя на стара велика България, хан Кубрат, който е имал византийската титла Патриций. А третият пръстен бил на вуйчо му Органа, от когото хан Кубрат е наследил престола на царското племе на уногундурите българи. Част от съкровището са и мечът, скиптърът, коланът на Патриций и царският рог на владетеля на българите. Монограмите от пръстените много напомняха и на знака на гърдите на орела на хан Аспарух. Днес историците не знаят защо точно третият син на Кубрат, Аспарух, е наследил властта над уногундурите, вместо батко му Котрак или най-големият син Бат Баян.
Но от хрониките е известно, че Аспарух е довел до река Дунав именно царското племе на оногундурите българи. Сега пътуваме към мястото, където е намерено съкровището на неговия баща, хан Кубрат, защото имаше голяма вероятност на същото място да е завършил земният път на владетеля, създал Стара Велика България. Ако е така, това ще бъде свято място за нас, българите. Защото от 17 хана, управлявали България до приемането на християнството, ние не знаем къде е погребан нито един. Едно възможно обяснение би могло да бъде това, че погребването на хановете е извършвано съгласно една практика точно от този период и от малко по-рано от периода на Великото преселение е било извършено скрито, в потайни, в глухи места, може би дори с премахване на свидетелите на погребването, на тези, които са устройвали гробната яма или гробницата. И поради това ние до този момент не познаваме нито един гроб на български хан. Аз мисля, че рано или късно те ще се намерят. Находката при Мала Перещепина можеше да се окаже първото известно погребение на български хан. Това беше една от причините да пътуваме към селото. Имаше и друга. Съкровището от над 75 килограма злато, сребро и скъпоценни камъни се пази в Ермитажа в Санкт-Петербург. Но имах информация, че част от скъпоценностите са били разграбени от местните хора и не са в музея. Исках да проверя дали в селото все още не крият част от златото на българските владетели. Предварително знаех кого трябва да търся в Мала Перещепина. Попаднах на филм от 60-те години, в който Карпо Маджар, чийто крак на времето си бил заклещил в амфората, вече като дядо, се беше върнал в селото и разказваше историята си на тогавашните ученици. Карпо отдавна беше починал, а приятелят му Фьодор загинал на фронта през Втората световна война. Така че тогавашните ученици, сега вече възрастни хора, бяха последните, които са се срещали лично с откривателя на съкровището и можеха да ми предадат неговите думи. Лесно намерих двама от тях. Бяха станали учители в местното училище. Момчето с книгата от филма толкова се впечатлило от историята с намирането на съкровището, че бе станало учител по история. От Анатолий Павлович разбрахме защо бащата на Карпо е пребил двете краварчета, които намерили съкровището. Бащата на Карпо, като видял красивата ваза, набил момчетата. Защото заподозрял, че са я откраднали. Помислил, че са обрали църквата. Защото толкова красива вещ бил виждал само в храма. Бащата занесъл златния съд на свещеника, а свещеникът веднага разбрал какво е открито и се обадил в Полтава, столицата на губернията. Оттам пристигнала охрана, полиция и учени. Полицията обаче пристигнала след няколко дни, а до тогава малвата за златото се разнесла и селяните разграбили част от съкровището. Местното население е посегнало на съкровището. Още преди да дойде полицията от Полтава. Прибрали са пластини, които са били от злато с големината на кибритена кутия и било лесно да се скрият. Защо има такова предположение? Западната част на селото, най-близката до мястото, се нарича Куртгород. Там е пясък, а не чернозем. В сламени къщи там живеели най-бедните хора от селото. Те нямали нито крави, нито друг добитък, освен клющави кози.
И изведнъж в тази част на селото започнали да се строят нови къщи. Тухлени къщи от бетон и желязо. Над 20 нови къщи построили хората от този край на селото. Естествено, веднага отидох в този край на селото, където хората рязко забогатели след откриването на златото на хан Кубрат. И потърсих информация от местния авторитет, рецидивиста Володя Присяк. В затвора той бе попаднал на хора и станал художник. С чем занимаешь? Столяркою, резьба по дереву. Я? Да. А можно показать, что ты, как ты делаешь? Сейчас покажу. Покажи. Сейчас в хату зайдемо. Давай. Колодец зима, який зробили. Бач, посмотри. Сюда. Сега вместо престъпления правеше икони. Делай. Это вы сделали? Да. Очень красивые вещи. Много са красиви. Къде се учихте на дърворезба? Тюрба. В затвора? Как в затвора? В затвора имах желание и се научих. А там има ли учители? В затвора има такива хора, дето ги канят като художници и в Академията Шевченко. А те отговарят: на нищо мен не могат да ме научат в Академията. А аз мога да ги науча. Хора вдъхновени от Бога, разбираш ли? Ето, вижте. Очень красиво. И режутся, бачу, и рисуются, но рисував не я. Продавате ли иконите? Продавам ги, но честно казано, сега в селото няма пари. Хората искат да купят, а нямат пари. Какво знаете за хан Кубрат? Каквото са ми разказвали като малък. Моята баба и прабабите са ми разказвали, че съкровището е намерено още преди революцията от 17-та година. Златото го събирали и го закарвали в музей. А хората ходели на мястото, пресявали пясъка и намирали още злато. Дребни златни предмети. Може ли част от това, което са намерили, още да се пази в селото? Едва ли. Това е било отдавна. А друго дали е останало при хората? Не злато, а сребро, предмети, оръжие. Не знам. Казват, че след революцията са накарали децата да покажат къде е мястото, а съкровището са издирвали предмет по предмет. След като си поговорих с хората без камера, стана ясно, че ако остана в Мала Перещепина и седна да пия водка с местните, може и да се намери какво да ми предложат. Нещо от съкровището на хан Кубрат. Когато по-късно се запознах с документите от Ермитажа, видях, че първоначално съкровището нито е било описано, нито е било претеглено. А години след намирането му от музея продължили да изкупуват прабългарското злато от посредници и от селените. Допълнително са откупени 7 златни звънчета, 4 коланни на крайника, 15 апликации, 13 псевдотоки, шийни гривни с изумруди, 2 от пръстените с монограми, златни гривни и много други предмети, изброени в 7 таблици. От музея купували само артефактите, които според тях имат най-голяма историческа стойност. Колко лесно е било тези пръстени с монограми просто да не попаднат в музея и ние никога да не разберем, че това е златото на хан Кубрат. В Ермитажа са попаднали само 200 от вероятно около 600 златни пластини, които според специалистите са били апликации на саркофаг. А ако има саркофаг, значи има и погребение. Дори този саркофаг да е съдържал само пепелта на хана, ако тялото му е било ритуално изгорено. Сега, поради липса на тези доказателства и поради липсата на кости, учените не могат да са категорични дали в Мала Перещепина е погребан хан Кубрат или само е заровено съкровището му. Недалеч от селото,
Път през поле и после през гора води към мястото, където е намерено съкровището. Това е мястото. Днес не можеш да го сбъркаш, защото украинските българи са поставили паметна плоча от черен мрамор. Под знака Y на украински пише: Съединението прави силата. Великият Кубрат. 6-7 век от новата ера. И след това на български: От Бога поставен владетел на стара Велика България. От българи и украинци. Паметникът е издигнат от украинските българи, които са около половин милион души. Всяка година на 18 август много от тях идват да се поклонят на това място. И не се вълнуват от научните спорове дали тук е погребан хан Кубрат или само е скрито съкровището на владетеля на България. Не съм виждал нито един учен академик, нито от Киев, нито от България, да го посети, да се каже научната дума. Вот. Много от нашите учени, допустим, изцяло признават, че в тези места Кубрат е бил и може да е погребан тук или на друго място, но некъде в тези края. Обаче клада е намерен, имането или златото. Обаче самото погребение нямаме доказателства. Според това някои от нашите учени казват, че къде да отиваме, то гроб няма. Обаче ние смятаме, че няма гроб, на Кубрат мястото му и там, и нека всички да знаят, че той е бил тук, има паметник и ние му посещаваме го всяка година, почитаме го, правим там събори и ще го направим за напред. Местните хора също почитат мястото, което е променило живота на много от тях. В селото считаме това място за важно. Когато младите се женят, например, идват тук да увековечат сватбата си. Учениците също идват. Събори провеждаме тук. За нас това стана исторически важно място. Хората идват на това място без никой да ги кара. Този район местните наричат Курт-Город, градът на Курт. А Курт е името на Кубрат, както е изписано в именника на българските ханове. Тукашните хора не са сигурни защо наричат района Курт-Город. Но според някои учени, именно някъде наблизо, а не в легендарната Фанагория, е била столицата на стара Велика България. Вижте, аз мисля, че има ориентир. Това не е района на Северното Предкавказие, река Кубан, където обикновено се локализира Велика България. Това по-скоро е района на Днепър, където е открито известното съкровище от Мала и Перещепина и където има още 7-8 подобни паметника. Не толкова богати, не с толкова много предмети, но находища от същия тип и от същото време. Същото време, това е да речем някъде около средата на 7 век. Това струпване на тези находища по двата бряга на река Днепър показва, че центъра на Велика България трябва да се намирал някъде там. Там, а не на река Кубан, където традиционно се поставя. Работа на учените е да проверят тази хипотеза. А ние ще продължим на юг, към бреговете на Черно и Азовско море, към южната граница на стара Велика България. Първата ни цел е крепостта Судак на Кримския полуостров. Една от многото крепости на древните българи, чието проучване тепърва започва.
източния бряг на Крим се намира крепостта Судак. Доскоро учените мислили, че е генуезка, но като започнали да я проучват, се оказало, че е построена от прабългарите във времето на Стара Велика България. Генуезците дошли много векове по-късно, а и само надстроили българските зидове. Крим ни посрещна с дъжд, заради който разкопките в Судак бяха временно спрени. Но поканих ръководителя на археолозите Вадим Майко да сподели какво са открили. Точно пред нас е крепостната стена от времето на прабългарите. Не е изключено прабългарите да са я построили под ръководството на византийски инженери. Строителството е много прецизно. Камъните са подредени по така наречената техника кордонен градеж. Единият камък се полага вертикално, следващият перпендикулярно. Същата зидария е характерна за крепостите от Първото българско царство. В Плиска е използвана същата система на строителство, като тази тук. При разкопките по някои от камъните вградени в стената видяхме тамги, родови прабългарски знаци. Знаците са същите, които са използвани от прабългарите на Аспарух, преди да се смесят със славяните. Явно българите са избрали най-доброто положение на крепостните стени, защото генуезците не са ги премествали, а само са ги достроявали. Навсякъде в града, където провеждахме разкопки, се виждат отдолу прабългарските, а върху тях генуезските стени. Затова вече всички учени са съгласни. Судак е просъществувал от 7 до 17 век, т.е. почти 1000 години, но първоначално е бил основан от прабългарите през 7 век. Думите на археолога ме изненадаха, защото дълги години много руски и украински учени избягваха да говорят открито за древните българи, които са основали много от градовете в техните земи. Сега вече започваха да признават това, което дълго се премълчаваше. Кримският полуостров е бил много плътно заселен с прабългари. Между 7 и 10 век тук е имало повече прабългарски селища, отколкото са населените места в съвременния Крим. В почти всяко удобно място, където има извор или река с питейна вода, по цялата южна и източна територия на Крим се били заселили прабългари. До този момент са неизвестни почти 300 прабългарски селища. Това са само селищата, които са проучвани или които са открити след археологическо разузнаване. Но има още много селища, които не са неизвестни и които никога не са били разкопавани. Тоест, в Крим има твърде много прабългарски селища. Да, 300. Но по-скоро са повече. 300 са само известните. В много райони на Крим никога не са провеждани археологически разкопки и какви населени места е имало в тези райони, не ни е известно. Селищата, които сме проучили, са разделени на квартали. Имали са улици и водоснабдяване. Тоест, културата на прабългарите в Крим е била много висока. Археологът Майко сподели, че разкопките на полуострова са съвсем в началото. Затова е трудно да се определи колко точно българи са живели тук. Но е възможно да са били към 1,5–2 милиона души. Тоест, може да се каже, че при нас в Крим имаме една истинска прабългария. Имаме големи очаквания за проучването на крепостта, но тук са възможни и всякакви изненади, защото до сега сме проучили по-малко от 1% от крепостта. Практически цялата територия на крепостта за нас все още е терра инкогнита. Можем да прогнозираме какви биха били резултатите от разкопките ни, но вероятно откритията ще надминат и най-големите ни очаквания. Най-интересните открития в Крим тепърва предстоят. Ние наричаме прабългари тези българи, които са останали на територията на Крим. Не са тръгнали с хан Аспарух към Дунавска България, а са останали тук. Прабългарите в Дунавска България са се смесили с славянското население и са се появили съвременните българи. А тук в Крим те с славянско население не са се смесвали, защото практически по това време славяни не е имало.
но са се смесили с малобройно византийско население. Така било в продължение на 300 години. Но през 10 век хазарският хаганат се разпада. Номади започнали да прииждат от изток, а по крайбрежието на Крим се заселвали все повече византийци. Тогава, точно както в последните години на Стара Велика България, българите се разделили на 3. Едните поели към нашата Дунавска България, другите към Волжка България, а третите останали на полуострова. Мисля, че да. Една част от прабългарското население е останала. Толкова много са били, че не може просто така да изчезнат. Просто след разпадането на хазарския хаганат, в който до средата на 10 век влизали кримските българи, местното прабългарско население започнало бързо да се смесва с гърците. След средата на 10 век, тук емигрирали голямо количество гърци от Византийската империя. Прабългарите се смесили с тях и загубили етническото си название. Но разбира се, продължили да живеят тук, защото намираме прабългарски паметници и от края на 10 век, и от 11 век. Керамиката, която са ползвали в края на 10 и началото на 11 век, ние за сега не я наричаме прабългарска, но тя много силно съвпада с керамиката от същия период, намерена в Добруджа. В цялата североизточна България керамиката е такава. Керамиката, която съвпада с находките от днешна България, успяхме да видим в музея в Судак. В този музей са показани материалните доказателства, че град Судак е бил основан от прабългарите през 7 век. Точно пред нас е витрината с керамиката, която е използвало населението през 7, 8, 9 и първата половина на 10 век. Тук има и кухненска керамика и търговска керамика. Амфори, в които прабългарите са съхранявали виното, което са произвеждали. Производството и продажбата на прабългарското вино обхваща много по-големи райони, отколкото производството на съвременния Крим. Много интересно е, че прабългарската керамика от Крим твърде много съвпада с керамичните съдове от Първото българско царство, особено кухненските съдове. Същите гърнета ги има и в България. Те там се срещат и през 9 и през първата половина на 10 век. Това още веднъж доказва, че материалната култура на прабългарите, намиращи се на различни територии, е била почти еднаква. Освен керамиката, тук са показани и най-разнообразни прабългарски украшения, гривни, обици, съдове за парфюми, комплекти за маникюр, спили за ногти и пинцети. Всичко това говори, че материалната култура на прабългарите е била на много високо ниво. Това, което мен най-много ме впечатли в музея, обаче, беше един пречупен кръст, свастика от времето на древните българи. И логично последва въпросът, каква религия са изповядвали тукашните българи. Колкото прабългарски родови тамги, толкова и кръстове са намерили досега археолозите в Судак. Според тях, по-голямата част от тукашните българи още през 7 век са приели християнството, както и владетелят им хан Кубрат. Върху много от предметите от прабългарските съкровища от Мала Перещепина и от Наксент Миклош също има кръстове, а част от златото на хан Кубрат е цял подвижен християнски олтар. От средновековните хроники се знае, че хан Кубрат е прекарал младежките си години в императорския двор в Константинопол и е бил изключително близък приятел с бъдещия император Ираклий. Докато двамата заедно управляват, единият България, а другият Източната Римска империя, между българите и византийците няма нито една битка.
50 години мир. И когато Василевсът умира, Кубрат се намесва в междуособиците в Византия, за да може синовете на Ираклий и императрица Мартина да си върнат престола на източния Рим. Това се потвърждава и от хрониката на съвременника на онези събития Йоан Никойски. Когато жителите на Константинопол научиха тази новина, те казаха, че автор на този проект е Кубрат, крал на хуните, братанец на Органа. Този човек беше покръстен още в детството си и приет в недрата на християнството в Константинопол и бе израсъл в императорския двор. Той завързал нечувана дружба с Ираклий, който беше го обсипал с благодеяние. И след смъртта му той остана от признателност привързан към децата му и жена му Мартина. С силата на своето животворно кръщение, което той получи, той победи всички варвари и езичници. И тъй казваха, че той покровителства Ираклиевите синове и е враг на Константиновите. Хан Кубрат всъщност е бил един от най-образованите български владетели. Обучаван заедно с престолонаследника на Византия и усвоил уроците по държавно строителство в столицата на най-могъщата държава в тогавашния свят. Логично е да се предположи, че когато Кубрат е приел християнството, същото са направили и част от неговите приближени. За неговия внук хан Тервел вече е сигурно, че също е бил християнин. Двамата с хан Омуртаг са изобразявани с християнски инсигнии на властта – корона с кръст и царски скиптър с кръст. А на гърба на печата на владетеля просто пише «Богородице, пази кесаря Тервел». Как Богородица да го пази, ако не е християнин? При положение, че баща му Кубрат и синът му Тервел са били християни, е твърде вероятно и самия хан Аспарух да е бил християнин. Но за това историята още не е намерила доказателства. По отношение на религията на българите в учебниците по история пише, че са вярвали в бог Тангра. До сега е намерено само едно доказателство за това. Ето тази полуразрушена колона с надпис, открита край езическото светилище Мадара. Думите, съхранени на колоната, са следните. Канасю Биги Омуртаг е от Бога владетел. Беше и направи жертвоприношение на Тагра и Чиргу, злато и... Няма нито един друг текст, който да потвърждава вярата на българите в бог Тангра. Дори в тези документи, които вероятно се показват за първи път. Това е кореспонденцията между княз Борис и римските папи Йоан VIII и Николай I. Те се пазят в секретния архив на Ватикана. В тези секретни документи се дават отговорите на всички въпроси на княз Борис, свързани с приемането на християнството. В тях няма и намек, че българите са имали някакъв върховен езически бог, когото са почитали и от когото са се отказали, и той като богът на тюрките се е казвал Тангра. По-скоро, според мен, дори да е съществувал такъв Тангра, това не е монотеистичен бог, това е един дух на небето. Има един култ към небето, който за степните народи от Китай до Унгария е един и същ. Това е култа към небето. Към небето, небесните светила, но не и бог такъв, какъвто иска да го представят някои автори, като едно същество, около което няма пантеон, което е едно единствено и което даже има изображение. Има такава теза, че някои от тези рисунки или амулети, където има човешки изображения, това е образ на Тангра. Тезата просто е повече от спорна. Естествено, че са вярвали, но те са били на една такава по-ниска степен на развитие, когато се почитат предимно природни феномени. Небето, слънцето, луната, водите, вековни дървета, когато има много суеверие, когато се извършват много магически практики, когато се вярва, че светът е населен с добри и лоши духове и че с лошите трябва
да се контактува по такъв начин, че да вредят минимално на живите. По тази причина при тях сигурно имало шамани. Шаманите са точно тези лица, които осъществяват контакта между хората и между духовете, които лекуват болести, защото смятат, че болестите са също продукт на лошата сила на духовете. В тези неща безспорно, че разбира се, че са вярвали. Но религия от типа на монотеизма, едно върховно божество, с текстове, с догми, с правила, такава религия просто не има. Че шамани е имало, личи по доста находки, намерени и в Дунавска, и в Волжка, и в Стара Велика България. Но каква е била ролята на шаманите? И какви точно езически божества са почитали прабългарите? Вероятно ще разберем чак когато достигнем до чувашите езичници, които и днес твърдят, че говорят на прабългарски. Или до планината Алтай, където шаманизмът и днес е основната религия на тамошните народи. А междувременно в Крим археолозите бяха попаднали освен на християнски и на зороастрийски храм. Оттам беше камъкът с свастиката в музея. Според археолозите това е соларен символ, а култът към слънцето и към огъня е в основата на религията на персите – зороастризмът. Тази религия е родена в столицата Балх на една древна държава, която се е наричала Балхара. С нея е свързана една от хипотезите за прародината на българите. Но за да научим повече за това, ще трябва да стигнем до Афганистан. Сега обаче трябва да продължим пътя си на изток, към предполагаемата прабългарска столица Фанагория и към река Кубан, в която древните са ловували българската риба ксистон. Пътят ни продължи по северния бряг на Черно море към Керченския пролив. Спирах в градовете и селата край брега, за да разгледам хората. За съжаление, антропологически и генетически проучвания в Крим никога досега не са правени и учените не знаят до каква степен сегашните жители на полуострова са потомци на древните българи. Но паметта за предците ни е жива, защото някои от местните хора твърдяха, че знаят за древните българи и че хан Аспарух е преминал през този пролив, точно през това място, на път за днешните български земи. Напускайки Украйна и влизайки в Русия, ние вървяхме по същия път, но в обратната посока. Преминахме през едно местно село, Кучугури, което ме подсети, че от древността са съхранени няколко точни описания на българските земи на север от Кавказ. Най-старото е на арменския географ, съвременник на онези събития, Анани Ширакаци. Северно от Сарматия се намират племената тюрки и българи, които носят имената си от названията на реките Купи-Булгар, Кучи-Булгар, Онокхонтор-Булгар, Чдар-Булгар. Това са сегашните названия, които не са известни на Птолемей. От конските планини избягал синът на Кубрат. Другото описание е от византийския патриарх Никифор. Трябва вече да се каже за произхода на така наречените хуни и българи и за тяхното устройство. Около Мелтитското езеро, по река Куфис, се намира старата така наречена Велика България и така наречените котраги, които са също техни единоплеменници. Почти същото пише и хронистът Теофан Изповедник. Около Фанагория и обитаващите там евреи живеят много народи. От Мелтитското езеро до реката наречена Куфис, дето се лови българската риба ксистон, се намира Стара Велика България и така наречените котраги,
които са също техни единоплеменници. През годините на Константин, който управлявал на запад, Кубрат, господарят на казаната България и на котрагите, завършил живота си. Хронистите ни посочват ясни ориентири. Фанагория, Мелтитското езеро, което днес наричаме Азовско море, и река Куфис, която сега се казва Кубан. От онези времена са минали почти 1400 години. И много неща са се променили. Но реших все пак, още на първия рибен пазар, да разпитам дали местните не знаят каква е тази българска риба ксистон, за която пише патриарх Никифор. Риба, которая называется ксистон. Нет. Мы такой не слышали. Ксистон? Ксистон. Ты слышал такую рыбу? Ксистон. Нет. У нас тут такой даже и нету, не водится. Не знаете. На пазара предлагаха всякакви редки, включително и забранени риби. За ксистон не бяха чували, но успяха да ни накарат да си купим белуга. Скоро стигнахме и до река Кубан, наричана в древността Куфис, и дала името на едно от прабългарските племена – Купи Булгар. Това, което се забелязва от пръв поглед, е, че природата около реката, разделяла стара Велика България, е същата като природата у нас, в днешна България. Същите дървета, същите храсти, треви, същата географска ширина, макар и от другата страна на Черно море. Срещнах се с българи, които живеят на брега на реката в град Краснодар. И те ми разказаха, че климатът през цялата година е същият като в България. Може би това е била една от причините българите тръгнали с Аспарух да изберат за нова родина именно земите на днешна България. Защото природата между Дунав и Балкана им е напомняла за земите, в които са се родили. Сега пътувахме през тези земи, вероятно към родното място на Аспарух и Кубрат – Фанагория. На брега на пролива, където Черно и Азовско море се сливат, като страж се извисявала Фанагория. Всеки кораб, който е искал да преплува от едното море в другото, е трябвало да получи разрешение от господарите на града. Градът на Таманския полуостров е основан от древните елини още през 6 век преди новата ера. Предполага се, че около 1200 години по-късно, между 632 и 665 година от нашата ера, е бил избран за столица на Стара Велика България. Но това още не е потвърдено нито от археолозите, нито от писмени източници. Сега градът и крепостта са покрити с земя и само разкопки биха доказали дали тук е била столицата на хан Кубрат. И дали това е била гледката, която е виждал сутрин от прозореца на двореца си. Дали е било така, ще разберем от разкопките. В Фанагория започнаха работа руски археолози, но те се интересуват основно от периода преди българите. Вековете преди новата ера, когато тук са живели древните елини. Археолозите са се концентрирали в изучаването именно на този период и не търсят прабългарските следи и артефакти. А ние ще продължим по пътя на българите. Въпросът е на къде? Защото като нашите предци в миналото, стигнахме до кръстопът. Единият вариант е да продължим на югоизток, към Кавказските планини, където се намира република Балкария. Тя и сега така се казва – Кабардино-Балкария.
Единственото, което знам за тази република е, че преди няколко месеца терористи се опитаха да превземат столицата и Налчик. И имаше много убити. Дори да има риск, трябва да отидем там. Най-малкото, защото републиката и сега носи името Балкария. И защото там, в Кавказ, са живели българи много преди раждането на стара велика България. Другият вариант е да продължим на североизток, към чувашите езичници, които твърдят, че говорят на прабългарски език, или към република Татарстан. Там една партия иска да прекръсти републиката от Татарстан на Булгаристан. Там са и старите столици на волжките българи – Болгар, Биляр и Казан. Накъде да продължим? Утрото е по-мъдро от вечерта.